А сега продължаваме нататък по програма с следващата ни лекция, която е за мониторинг. Аз между другото не знаех, но мониторинга всъщност не произхожда от IT, произхожда от медицината и е константно изследване на различни данни на пациентите. Това е мониторинг. А какво е Advanced Monitoring? Ще ни разкаже господин Благоев, който Александър Благоев има над 10 години опит и се интересува от отворени неща. Отворен софтуер, не обича JavaScript, доколкото разбрахме. Така че давам думата на Александър. Само да си пусна таймера. Така. Нищо, аз да си имам един резервен. Така. Това е моята тема, Advanced Monitoring. Трябва да ми имам презадължителния слайд. Вече ме представиха. Аз пак да си кажа, работя в XS Software от 10 години горе-долу, като имам опит в абсолютно всичко свързано с development. Всяка една част. Като предимно съм се занимавал с Web Development и това е важно, ще видите малко по-нататък защо. И горе-долу това ми е лекцията. Това беше най-важното нещо, което иска да ви кажа. Мерси, да, мерси. Така, за какво ще си говорим? Искам малко да си измия ръцете, всъщност. Не е нищо революционно, не е нищо ново. Обаче големите го правят, големите компании го правят постоянно, а пък по-малките не съм виждал до сега да се прави много активно, а пък са хубави неща, които да се правят. Колегата преди мен спомена за доста голяма част от тези практики, малко ще се повторим, може би ще опитам малко повече да задълбая в това. Защо сега? Защото си мисля, че напоследък, последните няколко години, се появиха тулове, които да позволяват едно такова следене и един по-обширен мониторинг на данни. И нещата станаха малко по-достъпни за нас, просто смъртните, които примерно имаме по 100-150 сървъра. Това, което искам да ви представя, също така не искам да лицемернича. При нас повечето тези практики не ги прилагаме на 100%. Някъде може би сме на около 50-60, но вярвам, че може да стигнем до този момент, в който ще покрием горе от 100% от практиките, които ще представя. И по-скоро искам да ви покажа една визия, искам да говорим за принципи, по-малко да се фокусираме върху инструменти, защото инструментите са много, безброй, всички си имат плюсове, всички си имат минуси. И горе-долу е това. Преди да продължа, също искам да кажа някои допускания, които съм направил, които определят нещата, за които ще говоря. Едно от тях е, както казах, таргета по-скоро е за малко по-големи, по-малки компании, 100-150 сървъра, толкова са при нас, например. Сигурен съм, че и за по-големи бройки същите правила важат, просто нещата стават малко по-сложни и може и подходът трябва да е малко по-различен. Второто ми допускане е много важно е, че Full Stack Development е правилният development за по-малките компании. Тоест, девелоперите трябва да разбират от абсолютно всичко свързано с техника. Трябва да разбират от бекенд, от фронтенд, трябва да могат да се занимават с Linux, да си инсталират сервиси, да си ги конфигурират, да ги следят. Общо взето абсолютно всичко. Вярвам, че това е правилният подход. И съответно от горното идва и долното, че девелоперите трябва да имат достъп до продъкшн средата. Сега разбирам, че при по-големи организации, с по-големи екипи, специализацията е хубаво нещо, не може всеки да разбира от всичко. От друга страна, аз си представям как бих писал код, например, който да нямам достъп до продъкшн средата, би ми било малко странно. И не на последно място, повечето неща са пречупени през Web призмата и HTTP призмата. Предполагам, че важат и за друг тип апликейшени, но опита, който аз съм добил, е от Web. И ако се върнем пак защо, споменавах в началото, не го виждам масово да се употребява. Надявам се да съм полезен с нещата, които ще говоря малко по-нататък. И основното е, че искам да разпространя така, че знанието, че тези неща съществуват, че има инструментажи, е напълно възможно да се постигнат. При нас екипа от хора, който се занимава с това нещо, сме двама човека и двамата сме в тази зала. И го работим примерно на
20% от времето, може би 30% максимум, и до един месец мисля, че ще имаме голям напредък. Сега, какво разбирам аз по традиционен подход към мониторинга? Обикновено това е система, която е на GIUS базирана или нещо подобно, нещо централно, което е свързано с останалите сървъри. Събира си информацията за тях. Най-вероятно на сървърите има по един колег The Demon, има някъде някакъв графит, който засилват графики, т.е. се засилват данни, за да се чертаят графики. Нещата, които се следят обикновено са CPU, memory, network, диск и процеси. И горе-долу до това се изчерпва за мен традиционния мониторинг, който съм виждал масово да се прилага. Повечето при такъв тип неща са дефинирани така речените thresholds, които са per server, които показват, да кажем, ако меморито ни свободното е по-малко от 20%, дигни аларма и всякакви такива. И при този сетъп има много често такъв шум от LRT, за което спомена и лектора преди мен. Обикновено това, което виждаме, е един нагиос, да кажем, в който има страшно много LRT, които не са червени, а тук там има и червени. И има общо взето постоянно едно такова текучество на LRT, които не означава, че ни не работят нещата, а по-скоро са някакви такива спорадични спайкове, примерно, които не означава, че апликейшън ни не работи. И тук е място да опитах се да си дефинирам защо всъщност правим мониторинг изначало. Дали е защото искаме нашите сървъри да са горе-долу, може би, до някъде. Дали защото искаме да пазим ресурсите, които използваме в някакви допустими граници. Горе-долу. Дали защото да искаме ландинг страницата ни, защото обикновено това са проверките, които се правят в повечето мониторинг системи, които съм виждал. Дали ландинг страницата ни, първата страница, която потребителите ни виждат, дали просто се отваря. Дали прави мониторинг, защото искаме по принцип апликейшън да ни върви, може би. Според мен прави мониторинг основно заради тези 4 точки. Мониторинга трябва да съществува, за да подкрепя бизнеса. Като бизнес, много голяма дума. Тук всъщност бизнес апликейшън и да подкрепя нещата, които ние предлагаме като услуги. Мониторинга е за това. Мониторинга трябва да се грижи тези неща да вървят. И най-важното е, според мен, че мониторинга трябва да се погрижи, че качеството, което ние предлагаме на нашите потребители и на хората, които ползват услугата ни, е достатъчно високо. Не на последно място, мониторинга трябва да ни даде един общ поглед на техническата environment-а ни целия. Да може отгоре да видим как се държи нещо, което правим, нашия апликейшн и нашия бизнес. За кого е пренасочен мониторинга по принцип в този традиционния подход, който разказах преди малко за него? Повечето случаи е насочен към IT хората. Имаме си едни готини графики с CPU-та, меморита, дискове и така нататък, които ние си ги разбираме, изследваме си ги и ни е много яко. Обаче има и още едни хора, за които трябва да мислим, и това са и тези досадници. За тях също е важно да могат по някакъв начин да се ориентират нещо, което ние правим. Добре ли се държи, не се ли държи добре. И това е част, която се пропуска в традиционния мониторинг. И сега, ако се върнем обратно на традиционния мониторинг, общо взето, според мен, той е реактивен. Обикновено се случва някакъв проблем някъде по пътя, който афектира нашите юзери, влизаме, разрешаваме проблема. Насочен е към IT хората основно, не съм виждал мониторинг в малките компании, насочен към бизнес хората. Това, което следим с традиционния мониторинг, е по-скоро използване на ресурсите, отколкото качеството на нашия апликейшн. Въпреки че може да се поспори, че са свързани, до някъде са свързани, но не винаги доброто използване на ресурсите води до качеството на апликейшн, например. Също така е много насочен към инфраструктурата ни. Общо взето мониторинга се грижи на ниво сървър, нещата да са окей, но изпуска голямата картинка с апликейшна. Често от този подход, понеже трябва да се менажират тези въпроси thresholds, трябва да се има отделна конфигурация за всеки хост,
и обикновено става една каша, или outdated става конфигурацията в някакъв момент, забравя се, или пък изисква голямо усилие постоянно да се променя, за да може да пасне на променящия наистина application. Както споменах, има супер голям шум от алърти. И пак ще повторя, че реално този тип мониторинг се изчерпва до това да каже работи ни приложението или не ни работи и до там. Няма нивата помежду им, т.е. работи много добре, работи не чак толкова добре. Ето една картинка от традиционен нещо, което виждам на много места. Това е Nagios, разпознавате го, има едни червени алармки там, които може би са сериозни, може би не знам. И обикновено имаме и това, което са едни готини графики, как се държи технически нещата и до там. Сега тук искам да кажа, всъщност това въобще не е лошо. Това е супер яко да го има. Ако го няма, много зле. Ако го има, супер. И също така не искам да говоря за конкретни тулове, не хейтвам някакво определен тул, искам да говоря за подходи. Тази традиционния мониторинг е една стъпка към нещо повече. Може да бъде една стъпка. Тоест, нещата, за които сега ще говоря, те ще надграждат на традиционния мониторинг. Няма да почваме от начало да затрием всичко. Напротив, трябва ни това нещо, трябва да го има и трябва да може да разчитаме на него. Плюсовете няма да ги споменавам, но общо все пак позволява ни да реагираме на проблеми, да влизаме, да ги оправяме и ни позволява да диагностицираме проблемите. Сега, как досадниците си правят мониторинг? Общо техния мониторинг е много добър. Техния мониторинг резултира в 100% засичане на аномалии в данните. Какво правят? Пример от нашите хора, например. Имат си едни графики с приходите от продуктите, гледат ги ден за ден и винаги хващат, когато има 60% примерно по-малко приходи предишния ден, отколкото сегашния, дигат критични аларми, стига до правилните хора и ги разрешават. Така че те са много ефективни, обаче са хора. И сега как може да подобрим нещата? Това са ми двата най-важни слайда всъщност от презентацията. Едното е да почнем да бъдем проактивни, което е голяма дума. Би било супер, обаче много трудно става. Все пак има стъпки, които може да вземем в тази посока, така че да бъдем по-проактивни. Основното нещо, което според мен трябва да се върви в тази посока е всъщност мониторинг, подходите, които използваме за мерене на CPU, memory и така нататък, да ги ползваме и за бизнес метриките, т.е. за метрики, които се генерират от нашия application, метрики, които показват, че нашия application е в здравословно състояние. Малко по-насещ слайда ще дам пример точно какъв тип метрики имам предвид. И другото е да се смени фокуса от това с мониторинга не да целим работи, не работи, а да целим да си мерим качеството и да реагираме, когато качеството ни пада. Защото нашите юзери не ги интересува колко мемори използваме, какво ни е CPU-то, не ги интересува пълен ли е диска или не. Тя ги интересува това, което им продаваме да работи. И затова и мониторинга трябва да е насочен към качество, а не към просто работи или не. Едно също допълнително нещо, което мисля, че може да се подобри, това е да се фокусираме върху да изследваме смяни в обема ни от данни, а не просто самите данни. Защото ако се замислите какво означава 10 лот или 2 гигабайта свободни, без контекст тези неща са абсолютно безмислени. 10 лот може да е добре, може да е зле, не знаем какъв е бил вчера лода, какъв е бил преди една седмица лода, например. Тогава, ако ги знаем тези неща, може да преценим 10 лота дали в момента е окей. И е хубаво, като правим някакви мониторинг неща, така да си изградим системата, че да реагира на промени. Тоест, да ни, примерно, автоматично да ни казва, днеска имате 30% повече натоварване от вчера, а не ние да го правим, гледайки графиките си. И последното нещо, което също се засегна в предишната лекция, да се мисли за мониторинг като основен компонент при изграждането на апликейшените. От моя опит, това, което аз съм виждал, повечето ситуации е, прави се някакъв супер як апликейшън и се казва, добре, ние ще го направим апликейшън, ще е много як, после ще му сложим някакъв мониторинг и няма проблеми. Хубаво е да се мисли за мониторинг още от началото. Какви ще са данните, които показват, че нашето приложение се държи добре? Кои ще са трешхолдите, които бихме си задали за тези данни, така че да знаем кога е добре и кога не е. Също така, хубаво е да направим някакви дашборди за нашите си досадници, които си ги обичаме, да могат и те да следят, да наблюдават как се развиват нещата.
Естествено, по този начин може да съкратим малко и човешкия фактор, ако използваме принципите, които прилагаме за техническите метрики към бизнес метриките. Нещо много важно е също така да се опитаме да правим повече data exploration и да имаме инструментаж да го правим. Тоест да не се налага да минаваме през 10 препятствия, например, за да си изземем някакви данни и после да ги запоставим с някакви други данни. Много е важно да можем колкото по-бързо да можем да получаваме бързо данните, за да можем да експериментираме с тях и да търсим връзки, които не бихме видяли иначе. И разбира се, в един прекрасен свят не би имало шум от alert и notification и всеки alert би бил нещо сериозно, което някакъв проблем, който ние можем да разрешим. Това цялото нещо е страшно трудно и както споменах, това също е една стъпка от стандартния подход, не изключва стандартния подход. Сега искам да поговорим малко за метриките, всъщност какво бихме следили и какво означават бизнес метриките. Предполагам се досещате, но общо взето всякакви метрики, които са свързани с експириенса на нашите потребители, които са свързани с качеството на услуга, която предлагаме. Например, бройка логини. Нищо не ни пречи да следим бройката логини и да реагираме по същия начин, както реагираме спрямо техническите метрики. Тоест, ако в момента имаме средно 200 логина на минута, утре изведнъж спаднат до 0 или до 30, значи имаме някъде проблем. Тук под перформанс имам предвид всъщност response time. Това, което съм виждал, response time обикновено се мери при нужда. Когато вече стигнем до някакъв проблем със средата ни, почваме да го мерим, дефинираме къде правим разни профайлинг и така нататък, намираме къде е проблема, решаваме го и прекратяваме. Хубаво е да е нещо, което постоянно се прави, което постоянно се гледа и по същия начин правим си алърти, когато се променя. Нещо интересно, което почнахме да правим при нас, това е да гледаме бройката оплаквания на сапорта ни. Общо взето, имайки оплаквания, значи нещо някъде не работи по веригата и бихме си дигнали алърти за това нещо. Последното е за Twitter маняците. Ако компанията е достатъчно голяма, защо не да не се седат споменаванията на компанията в Twitter, например. Може да е някакъв допълнителен източник на информация. Друг вид данни, традиционните бизнеси, на тях няма да дълбая, общо взето приходи, регистрации, транзакции и така нататък. Идеята е тук не просто да се следят, а да си сложим и алъртинга към тях, да следим за промени в тези данни и при някакви резки неща, аномалии, когато се получат, да си ги получаваме нотификейшени. Това на много места съм виждал, че не се прави, но общо ето всеки леер, всеки компонент, който използваме, си има някакъв начин да се издърпват допълнителни статистики за него и е хубаво да почнем да ги следим и тези неща. Например, в кешовете hit-miss ratio-то би било много готино, ако може постоянно да си го вкараме като метрика, която се следи и да си имаме алърти, които се дигат, когато се промени, например. Също нещо, което ми се иска при нас да го от 5-6 години поне искам да го вкараме, най-накрая може би ще стигнем до там, да се следи стейта на данните във вашите апликейшени. Един пример мога да дам от игрите, например, прости проверки, които да проверяват дали няма някакви читери, дали няма някакви хора с супер много ресурси или много високи точки, някакви такива неща. Или втори пример, много често апликейшените имат такива опашки, които се обработват от разни workers и обикновено айтемите в тези опашки имат различни стейтове, чакащ, обработен, някаква грешка, примерно, като е възникнала. Нищо не пречи да се добави една проверка, която да следи, ако имам хикс чакащи, дигни аларма. Това е нещо, което аз си измислих, може би едно от малкото оригинални неща в моята лекция. Тук очаквам да се мятат тишърки и така нататък на сцената. Airpool. Average error rate per user. Не знам дали някъде някога се е мерило това. Може би е интересно да се пробва като подход. Сега, като се мерят толкова много неща, има някакъв момент, в който стават прекалено много метриките. Точно кой е този момент, нямам идея. Трябва да се експериментира. Това, което аз подозирам, че се случва, е, може би, че е въжието този принцип. Принципа на Парето или 80-20 правилото, т.е. че 80% от следствията се крият 20% от причините, т.е. 80% от стойността на нашия мониторинг би се крил 20% от метриките. Какво имам предвид под фокусиране на промяната? Обикновено
данните имат някаква сезонност, някаква повторяемост. Може да се възползваме от това. Може да сравняваме какви са ни данните в момента спрямо данните, които са били вчера. И може при някакви отклонения да си дигаме аларми. Няма никакъв проблем. Днеска имаме 20 логина, вчера сме имали 100 логина. Значи днеска нещо не е наред. Хубаво е да му обърнем внимание. Бихме могли да използваме и някакви много готини такива prediction алгоритми, които всъщност работят точно на този принцип. Следват историческите данни и сравняват историческите с сегашните и казват кога има отклонение. Много е важно да имаме някакъв леер, който да прави засичане на аномалии в real time. Тоест потока от данни да се изследва в real time и в real time да се дигат алъртите. На последно място, какво може да направим, за да махнем алъртите? Според мен е абсолютно правилно, ако алърта не може да се направи нищо за него, ако няма конкретно действие, което може да предприемем, за да го разрешим, е някакъв повторяем алърт, по-скоро трябва да го спрем. И следейки бизнес метриките ни, които са извън нивото на един сървър, те са представят целия ни апликейшн, бих пробвал даже да изключа традиционните технически метрики и да оставя само апликейшн метриките, защото те веднага ще ти кажат, когато имаме проблем. И другото нещо е да се комбинират алъртите, т.е. самия поток от алърти може да се разглежда като отделна метрика и пак да се дига някакъв по-сериозен алърт, когато има голямо натрупване на алърти за деня, голямо отклонение спрямо вчера, например. Какво имах предвид за разглеждането на данни? Всъщност имах предвид принципа The Fast Feedback Loop. Има една лекция на ето този човек, Бред Виктор. Няма нищо общо с мониторинг, но там демонстрира принципа колко е важно да имаме веднага фидбек върху това, което работим. И в случая, като изследваме данни, е много важно да може бързо да ги дърпаме тези данни, бързо да ги чертаем, за да може да експериментираме, да може да се опитваме да съпоставяме метрики, които на пръв поглед нямат нищо общо, да може да ги комбинираме, да изследваме. Като цяло трябва възможно най-удобно да може да работим с данните. Ако трябва пак да минаваме през някакви други хора, за да ги взимаме, нищо няма да се получи. Трябва да и пазим исторически данни със сигурност, за да може ефективно да изследваме. И нещо, което според мен също е много ценно да се следи и което помага за изследването на данните, това е да се следят всякакви събития, които променят продъкшън средата. Тоест, може да се направи и всеки път, когато деплойваме нов код, пускаме ивент към системата. Всеки път, като инсталираме нов сървър или добавяме нов сървър в стака, пускаме ивент към системата. Всеки път, като правим някакви апдейти по средата, типа пакети и така нататък, пускаме си един апдейт. Проблемите на това цялото нещо е, че се сменя фокуса от инфраструктурата по-скоро до апликейшените. Съответно, аз наблюдавам тази, т.е. дупката между девелопери, DevOps и сисадминистраторите не трябва да съществува в този случай. Всички имат една и съща цел. Всички имат целта, апликейшъна да работи. И всички трябва да работят заедно. Не може едните да си отговарят за тяхното нещо, другите си отговарят за тяхното си нещо и да няма връзка между тях. Трябва да се работи заедно. Едните трябва да покодят малко за неща, които не са свързани с апликейшъните, другите пък трябва да се погрижат да правят това, което са най-добри всъщност. Проблеми са естествено скейла, т.е. събираме повече данни, което директно ни дига рекуайрментите за сториджа. Проблем е това, че трябва архитектурата ни да се помисли по-различно, така че да може да изпраща данните. Проблеми The Observer Effect трябва много да внимаваме да го избегнем. Тоест, наблюдавайки нашата система, трябва да сме сигурни, че не изкривяваме нейното поведение. Например, ако даден юзър го бавиме още 400 милисекунди за това, че записваме някакви данни, това не е окей. Трябва влиянието на нашата система, която наблюдава, да е минимално. И най-сериозният проблем може би е, че автоматичното разкриване на аномалии е много трудно и няма 100% подход, който да хваща 100% от случаите аномалиите. Няма нещо генерално, което може да сложим просто и така и което да ни хваща аномалиите. Сега преди да премина към имплементация, искам само да поговоря малко и за статистики.
Едно от нещата, което искам да спомена, това са за средните стойности. Обикновено нещата, които следим, винаги ги осредняваме, което е хубаво. Това ни дава по-добра представа за самата метрика. Нали? Ако гледаме и ние такива неща, трудно може да се ориентираме точно какво гледаме. Обаче средните стойности има следния проблем. Това е много известно комикче. Въобщето вица е за това как един статистик се удавил в море със средна дълбочина от 2 см. Това не се вижда много добре, но всъщност е графика на респонс тайма на един от нашите бекенди и общо взето, взимайки средните стойности на респонс тайма, ние сме под 200 милисекунди, което е супер. Перцентайл, какво означава перцентайл? На български нямам идея как е термина. Ако има статистици в стаята, не ме убивайте, ще си излагам още повече следващите няколко слайда. Общо взето, това е термин, може би, който показва разпределението на дадени стойности в даден обем от данни. Примерно при SAT изпитите, освен когато се получава резултата, доколкото знам, се получава и казват ви, вие сте в 90%. Т.е. вашия резултат е по-добър от 90% от останалите явили се на изпита. С какво могат да са полезни? Ето същата картинка, която ви показах преди малко, не се виждат много точно данните, но на предишната картинка, използвайки средни стойности, бяхме под 200 милисекунди. В момента, използвайки 99%, който представлява респонс тайма на 1% от бекенд перформанса ни, не се вижда много хубаво, но тук излизат някакви числа от сорта на 15 секунди в някакъв случай, 2 и средно горе-долу около 2-3 секунди се получават. Тоест, гледайки средните стойности, ние си мислим всичко окей, 200 милисекунди, супер сме. Обаче има 1% от HTTP реквести, които ни хвърчат, които са много бавни, което не е никак малко, защото, примерно, при нас юзерите правят над, може би, на една сесия 5-600 реквеста, което означава, че 6 реквеста са им доста бавни и не е окей. Искам да поговоря също и за стандартно отклонение. Това е общо взето, по този начин може да се мери дадени данни, колко се отклоняват от средната стойност на цялото множество. Ниско отклонение означава, че данните ни са близо до средната стойност. Високо отклонение означава, че данните ни са далече от средната стойност. Това директно най-често се ползва при разпределение на данни от този тип. Нормална дистрибуция е общо взето определен начин на разпределение на произволни стойности, при които нулата е средната стойност, при които 68% от стойностите са в едно стандартно отклонение, след това 26%, 2/13 са в две стандартни отклонения и така нататък. Защо го казвам това? Защото има едно така наречено 3-сигма правило, което може да се използва за засичане на аномалии. Общо то твърди, че стойностите, които са над 3 стандартни отклонения при нормално разпределение на данните, са стойности, които има някаква аномалия в тях. Много е важно обаче за това правило, преди да почне да се прилага, да се провери какво е разпределението на данните. Защото ако не е ето това, което се нарича нормално разпределение, няма да работи 3 сигма правилото за засичане на аномалии в данните. Друго нещо, което искам да спомена е този метод. Да ви кажа, аз честно, точно детайлите не мога да ви кажа как работи, но се използва за prediction на базата на исторически данни. Hold Winter Seasonal метод. Данните, за които този метод работи, са така наречените сезонни данни. Какво означава сезонни данни? Ето това нещо. Общо взето, това са ни логините на всеки 24 часа и може да видите една повторяемост. Имаме ни определени пикове, след това имаме спадове през нощта. Това са сезонни данни, които се повтарят. Този метод Hot Winters може да се използва на базата на такива данни да се направи предикшена за бъдещите данни. Съответно, може да имате инструментаж, който да сравнява моментната ситуация с предикшена от този метод и да казва, тук има някакво разминаване, дигни аларма. Сега, инструментите, които бихме ползвали за такъв сетъп са Time Series Database. Естествено, нещо, което да ни чертае графиките. Предполагам се усеща, става въпрос за Grafana. Нещо, което да събира метриките локално на всеки сървър. Нещо, което да ги разпределя. И естествено, най-важното може би е инструмент, който да работи с потока от данни. Какво е различното всъщност от традиционния подход? Ми не чак толкова много. Всъщност основното е, че ще добавим един леер, който изследва потоците от данни
както и, например, ще имаме интерфейс, който да позволява лесно да се пращат метрики от апликейшена. Много е важно самия апликейшън, ако реши днес пращам едикви си данни, да не трябва да минава през конфигуриране на няколко сервиса, сетъпи на няколко места, за да може да се праща данните. Важно е в момента, в който се реши, нашата система така да работи, че да приема различен динамичен вид данни. Общо взето това представлява нищо интересно, не се вижда много, не е толкова различно от традиционния подход, освен че има едно тулче, което изследва потока от данни, че събираме апликейшън данни. Друго различно от традиционния метод няма. Самите конкретно инструментите, които бихме ползвали, това е InfluxDB, не знам дали сте запознати, база данни, която е съсредоточена върху изследване на такива time series данни, Grafana за чертане на графиките, Telegraph, това е еквивалент на Collect-D, общо взето демонче, което събира нещата локално по сървърите. Ние си имаме при нас един custom routing, но има алтернативи и най-важното нещо, тулчето се казва Capacitor, което се занимава с анализа на стрима от данни. Като три от тези, колко са, четири неща, са на една и съща компания и работят много добре заедно. За InfluxDB готиното нещо е, че позволява да има SQL-like език за дърпане на данните, което е много удобно, защото хората обикновено са работили с релационни бази данни и могат директно да скочат в InfluxDB-то и се чувстват в свои води. Също този тип като цяло time series база данни позволяват добра скорост при четене и приписане и много лоша скорост при update и delete, но на нас за това не трябва. Ние трябва обикновено данните, които са свързани с време, не са такива, които се променят. Те случват се веднъж и си остават завинаги такива. Има ги всичките тези двата статистически метода, които ви представих за този hot winters метода, за процентите, смятане на average, всички тези неща ги има вградени в базата и много добре работи с динамични метрики. Тоест тя се пуска и в момента, в който я пускате, може да засилате абсолютно всякакви метрики, каквито искате. Няма нужда от някакви промени по конфигурацията. За Grafana мисля, че някакво да говоря. Според мен е стандарт по отношение на чертане на графиките в момента. Telegraph, готиното нещо е и защо не ползваме някои от по-стабилните неща е, че е написан на Go, което го прави доста по-достъпен. Input и output плагините, т.е. плагините, които събират информация и тези, които ги засилват. Много лесно са. Архитектурата за тях е много добра и много лесно се пишат нови такива. Ние, например, си написахме един наш в рамките на, да знам, няколко дена май беше. Също така позволява динамично събиране на метриките, без да се налагат някакви допълнителни конфигурации и покрива и леер за традиционните метрики, които идват от системата. Capacitor, ето това е най-интересна част, може би, работи и с потока от данни. Има си вграден инструментаж за алъртинг, доста добър. Използва се, точно както споменах, за алъртинг, така и за засичане на аномалии в наши данни. Разбира се, близко до желязото е, защото е написан на Go също така. Има всички статистически тулове, които има InfluxDB-то и за които споменах малко по-рано. Малко примерен код, всъщност когато се изгради цялата система, какво представлява пращането на данни. Естествено, това не е целият код, но общо взето се пише към един сокет. Нищо повече. Това ни е рутера, който преценява потока от данни на къде да отива, дали ще го пазим, дали ще го чертаем. Също нищо интересно, общо 115 линии код, доста малко според мен. Така и как изглежда всъщност капаситора. Това е интересната част. Това е пример за стандартна аларма, която е с такъв хардкодна threshold. Какво прави? Взима измерванията ни за CPU-то, казва, ако usage idle е по-малко от 70, дигни алармата. Нищо интересно. Има обаче 3 сигма правилото. Пак, взими ми CPU-то, ако usage idle е с повече от 3 отклонения от стандарта, дигни аларма. Ето това е, може би, също едно от по-интересните неща е. По този начин правим сравняване на текущите ни стойност с историческите стойности. В случая взимаме логините за последните 15 минути, сравняваме ги с логините за същия период от време, само че с един ден назад. Сравняваме ги и ако сегашните са 30%, има разминаване между сегашните и старите от 30% или повече, дигни аларма. Нещо много готино е, че самият тул всъщност е вързан с. Има много интеграции като PagerDuty,
мисля, че има стандартни, т.е. не мисля, ми съм сигурен, че има стандартни имейл алърти. И по-интересно нещо, че има и Slack алърти, което е много готино. Т.е. както ние си имаме един Slack канал, в момента в който стане някакъв алърт, получаваме го директно в чата. Това не се вижда много добре, но е демонстрация на този Hot Winters метода с предикшена. Най-накрая на графиката се вижда какво предвижда нашия алгоритъм и каква е текущата ни стойност. Това също не се вижда много добре в дясно, може би. Става въпрос за това, че ако се следят всякакви промени по средата, много по-лесно се анализира. Например, ако се виждаше хубаво, щяхте да видите, че има една такава прекъсната линия, която показва, че сме диплойнали нещо ново по authentication системата ни и след това се вижда на графа как логините ни падат. И като дебъгваме проблема, в момента, в който влезем, като го видим това нещо, ще направим 2.2 и ще видим, ние диплойнахме нещо с authentication, значи може би сме начупили нещо. Това е пример за дашборда, как изглежда при нас, за една от игрите ни. Общо взето метрики събирани директно идващи от играта. Слабостите на тази цялата схема е, че инструментите са сравнително нови. Има проблеми с историческото пазене на данните в нашия случай. Много зависи какъв е точно случай и какъв тип данни събирате, но при нас не работи и трябва сами да си го направим, което не е чак такъв проблем. И има доста фичери, които липсват, които обаче се надявам, че ще вкарат много в скоро време, защото девелопмента на тези тулове е много стабилен. Много активни са, има релизи почти всяка седмица. За алтернативите не искам да задълбавам. Основно искам да спомена само Riemann, което е много готин същото. Нямам опит с него, но поне изглежда много готин за работа с поток от данни. Има стандартни неща, които има в това, което ви показах, капаситор, писане на Clojure и съответно анализа на данни също се пише на Clojure, изглежда много обещаващо. Допълнителни разширения към целият този модел, агрегиране на логове, централизирането им, позволяването да търсене на тези логове, третирането на логове също като една метрика, която трябва да се следи и нещо, което трябва да следи самата ни мониторинг система, също трябва да се вкара в някакъв момент. Бъдещето, много интересни неща предстоят. Според мен е в тази област едно от нещата, както и в миналата лекция чухме, machine learning. Според мен има много хляб в тази работа и ако се замислите колко платформи отвориха някакви фреймворк за AI, колко повече може да събираме данни, най-вероятно това нещо става все по-достъпно и по-достъпно. И второто нещо е, четох наскоро за него, просто искам да го споделя. Има две отделни проучвания, направени наскоро, които говорят за предвиждане, кога даден хард диск ще фейлне спрямо смарт статистиките му. Едното проучване успява да кара 98% точност, другото 80%, което изглежда много обещаващо и много интересно. По-късно ще кача лекцията, може да ги видите точно кои са най-долу тези две проучвания. Цялото плагиатстване за тази лекция всъщност идва от тази книга The Art of Monitoring. Първите три глави са доста готини, препоръчвам ги. И долу има и една разработка за засичане на аномалии, която също е доста готина. Тук ще кача лекцията. Това е имейла, ако някой иска нещо да ме пита или пък ми начука канчето и ми каже всъщност как трябва да се правят нещата, ще се радвам да чуя. И това е. Имаме 5 минути за въпроси от публиката. Може да използвате и микрофоните, които са в средата на залата. Можеш ли да дадеш някакви примери за проактивни действия, които се предприемат на база мониторинг? Например, скейлинг на някакъв load balancer или какво точно визираш под проактивност в случая? Всъщност, по-скоро, имайки стандартния подход, който е работи системата, не работи системата, не винаги хваща всички проблеми. Докато може да имаме кейсове, в които, да кажем, имаме спад на, пак ще взема логините, защото съм много добър пример, имаме спад на логините ни, но системата не работи. По този начин може предварително, може нещо, което се случва да не е, случва се изведнъж, може постепенно да става. И следейки не само за тези два стейта, работи, не работи, ами гледайки цялостното нещо, може да направим нещо преди да се стигне до този стейт.
Иначе от моя личен опит, ние примерно не работим още все още в клауда. Имам си собствен дейта център и там няма много възможност да реагираме по този начин. Но съм сигурен, че има варианти, в които да може да се върже към мониторинга автоматичен скейлинг на ресурсите. Други въпроси? Други въпроси? 3, 2, 1. Добре, ами да благодарим още веднъж на Алекс.